Сега, в началото на лайфа искам да кажа. Първо, аз не дължа пари на държавата. Никога не съм дължал. На частни лица не дължа пари. Никога не съм дължал. На адвокат Расташки все още не му дължа пари и никога не съм му дължал. И най-вероятно няма да му дължа. Искам да го уточня, защото мен ме третират като някакъв престъпник, все едно, че съм направил нещо и са ми запорирали 118 хиляди лева или 59 500, в които аз съм ги платил на другия ден преди месец и половина, за да бъда изряден, за да бъде всичко както трябва, да мога да работя с всички сметки. И те по закон трябва да ми дигнат на момента другите запори, след като обезпечението е на 100% внесено, по другите банкови сметки в другите банки. За месец и половина това нещо го направи само държавният съдебен изпълнител Анета Йонкова, Ева на жената, свърши се работа, макар си закъснение. Сега, адвокат Расташки, човека, който в Евроком каза, че мен ще ми повдигнат обвинение, най-вероятно, за пране на пари, където аз съм събирал пари за болни хора на техните сметки. Ние сме събирали пари, аз съм призовал и съм дал техни сметки. За парк било, за книжки било, всичко. Аз никога не съм дал моя сметка. А Расташки, никъде бутнем много вълни покрай тебе. Тея къщички на дните златни на Созопол, нали се сещате, примерно 48 хиляди беше, 40 няколко хиляди беше на нотариуската. Берг има доста, Расташки за 60 и няколко хиляди. Да кажем, целият комплекс е купен за 1 200 хиляди лева. Лева, целият комплекс. Как е купен, сега ще предполагаме, ще видим как. Нали? Всички се сещат, че не мога да е на тези пари. Дадени са още пари. На баби, на лели, на дядовци, на някои си там са дадени още. Но са регистрирани, написани са 60 и колко хиляди лева. Той вчера каза, че е бил купил за 80. Той каза за 80. Значи имотния регистър лъжат. Значи в имотния регистър аз покавам колко пише, той каза 80. Той лъжи на всяка втора. Не, той няма една дума, която да казва истина. И когато се направи козметично, го бутнат малко там, няколко евра да дадат още, този комплекс ще струва около 6-7 милиона евра. Над 12-13 милиона лева. Те ще платят 10% данък и ще озаконят около 6-7 милиона. Нали, хипотези. Хипотези някакви. Това не е пране на пари. Не. Парка е пране на пари. Аз ще събирам пари за болни хора с техните сметки. Е пране на пари. Но Расташки и там ОПГ-то, то не е пране на пари, бе. Не, бе, те са най-чистите. Сега, Расташки. Вчера съм пуснал до адвокатския съвет при Софийска адвокатска колегия жалба срещу теб. Всяка седмица ще пускам по една. Имам за 2 месеца. Призовавам всички хора, които са потърпевши, са ощетени, не се налаквайте от страх. Те за това правят това, което правят с нас. Пуснете до адвокатския съвет при Софийска адвокатска колегия, когато има десетки и стотици жалби да го викат всеки ден, все нещо ще направят. Мисля, че ще му вземат адвокатските права. Казах ти, искаш бой, ти дори пусна жалба, той пусна жалба, ама аз не пускам такива жалби като тебе, че дет съм казал, искаш бой, ще получиш бой. Расташки. Пустете, не се страхувайте.
Те за това се разиграват коня. И това е безплатно. Само на еконта ще платите. Които си от София могат го занасети. Що съм сигурен, че има стотици хиляди ще има такива. Срещу това Слънчево дете, депутат от Меч, което ще ми взема парите с Радостин Василев, ще ме се вличат гол. Сега, каква е схемата? Какво е направил той, за да ме тормози? Почтения, невинния. Там за Берг се говори. Драгалевци, палат. По клинчета се разхожда. Момченца се разхождат с него. Расташки, майка ти, котки ще види, деца, не вярвам. Те са пак оттескат на Петрохан, не дейте мисли. Там всички са такива. От тъс любов, от новата, от модерната. Те са по-силни от всички мафии на света, взети заедно. Те се стои правят каквото си искат. Кои са другите части съдия изпълнители, които не благоволяват? 3 пъти пусна моя адвокат. Банка ДСК е пуснала, че запора обезпечението е на 100% внесено. Аз звънях, говорих с тях, с някакви арогантни, нагли служители, некомпетентни. И ми каза, не ми дръжте този тон. Той ми съсипва живота. Някакъв Сопол някъде си. Овластен, които Расташки пускал, правил закони против ЧСИ-тата и ги плюи. Сега ще видите как работи и какви са тези ЧСИ-та, аджаба. Ние се разловихме и там, бе, Расташки. Кои са ЧСИ-та, които не благоволяват да ми дигнат запорите? Защото, понеже той казал, тя ми запорира троянската. Всички сметки. Държавната средства. Но той иска да прехвърли двете на Стефан Петров, ЧСИ, което е в София, но май и във Враца, Стефчо, и на ЧСИ Румен Димитров Ловеч, който е бил адвокат от Троян. Той иска да ги прехвърли там. Що иска да ги прехвърли? Държавният ми ги запорирал. Защо иска на тези хубави хора? Сега ще видите какви са хубави пък те. Какви убавци са. ЧСИ-тата, които той внасял закони и знае много добре, че никой няма да правят постановки, а те бачкат, те са друго опеге с него. Нали знаете, че си ето като излезе имочи на публична продан, фабрики, цехове, земи, кой ги оправя? Ами ЧСИ-тата. С кого? Ами с адвокатчета. Ами те с адвокатчета трябват като Берг такива. Те да купят такива имотченца, като на Созопол, да ги лапнат, да изкарат мангизи, да ги изпират и да направят вътките. И да ти приказва колко ще се бори той с ЧСИ-тата. Изобщо не се бори. Първи дружки са, нищо чудно, и те да са там в къщичката на Берг или в мезонета или трезонетите и да се играят голи хора, да се обичат покрай катоня доктора, покрай джакузитата, а вие да мислите, че те ще ви оправят. Да, оправят ви. Анално. Стефчо. Кой е ЧСИ-то Стефан Петров, София? Сега ще ви пусна един репортаж, пак по нова телевизия. Пак по нова телевизия. Разследвани на нова телевизия, където разследваше Расташки, той дет съм го пуснал, е за бабата там. Ще ти покажа за какво става въпрос. Моето патенци. Не мога да се гавриш, ти с 15 лева нарочно ни платил, че да ма влачи. Дамата, те с двамата обосника, сега ще ги видите колко са хубави те. Пусти ме, Веско, репортажа.
Към рубриката на твоя страна. Нова атака с фишинг имейли за непогасени задължения към НАП. Фалшивите съобщения се изпращат от името на частни съдебни изпълнители, предупреждават от Агенцията за приходите. През последните дни хиляди българи, между които и аз, получиха заплашителни писма на електронната си поща. Може ли след отваряне на подобен имейл да останем с празна банкова сметка? Жоро Георгиев в рубриката на твоя страна. Всеки ден в камарата на частните съдебни изпълнители получават десетки сигнали от граждани за фалшиви имейли, в които нерегламентирано се използват имената на действащи ЧСИ-та. С електронните съобщения мишените са приканвани да платят непогасени задължения към НАП, а крайната цел е кражба на чувствителна лична и банкова информация. Подобни атаки започнаха още преди година, но този път в схемата се използва и името на Националната агенция за приходите, както и актуални сюжети, свързани с анти-ковид мерките. Може ли имейл за неплатено задължение да приключи с празна банкова сметка? Гледайте. Преди дни Надежда Филипова получава имейл, от който разбира, че е длъжник и срещу нея е образувано изпълнително дело за принудително събиране. В самия имейл се твърди, че имаме задължение към НАП, беше от частен съдебен изпълнител. Според съобщението, сроковете за принудителното изпълнение започват да текат от същия ден, в който получава имейла. Следва и предупреждение, че ако не се издължи в срок, предстои запор на имущество и банкови сметки. Въпреки че не се сеща за какво и колко дължи, писмото притеснява Надежда. Човек не знае напълно нормално, щом се цитира и Софийски районен съд, някакви членове, алинеи. И вие бихте се усъмнили. Аз даже мислех, ако успея да се свържа с тях, да преговаряме, да разсрочиме плащанията. Като подател на имейла е посочен частен съдебен изпълнител Стефан Петров. Към писмото има и прикрепен файл, който според съобщението съдържа самия изпълнителен лист. Надежда бърза да отвори документа, за да разбере какво дължи и в какви срокове трябва да плати задълженията си. Имаше прикачен файл, който аз не успях да отворя нито през телефон, нито през личен компютър и почнах да се съмнявам, нали, че това наистина би могло да е фалшиво. Тогава пробва да се свърже с кантората на Стефан Петров, но не успява. Започва да търси информация и в интернет. От форумите разбира, че не е единствената, която е получила заплашителния имейл. Даже нямаше буквичка променена, абсолютно същия имейл, друга жена го беше публикувала. Сега не знам дали към днешна дата продължават да се изпращат такива имейли. От кантората на частния съдебен изпълнител, посочен като изпращач на имейлите, са категорични, че не са изпращали писма с подобно съдържание до длъжници на НАП. През последните дни офисът на Стефан Петров е буквално затрупан от сигнали от граждани, получили заплашителните съобщения на електронната си поща. Най-вероятно говорим за хиляди, защото през личния ми телефон аз проведах стотици разговори, а през кантората 4 линии бяха непрекъснато натоварени. Това не е имейл, който е изпратен от нашата кантора, наподобява наш имейл, цели да въведе в заблуда съответните адреса. След вълната от запитвания, съдебният изпълнител подава сигнал до отдел киберпрестъпност към ГДБОП. Оказва се, че с фалшивите имейли са атакувани хиляди българи, а крайната цел е фишинг измама. Не се вълнуват от тревожността на гражданите, а от факта те да отворят прикачения файл. Там има вирус. Принуждават гражданите да го прочетат, да се опитат да отворят файла и съответно да бъдат заразени. Вирусът или така наречения зловреден код се активира след отваряне на прикрепения файл, обяснява. Видяхте кой е ЧСИ-то? Стефчо. Чухте ли жената? Направи впечатление, че опитвах да се свържа много пъти, не мога да се свържа. И ние опитвахме да се свържим, той не благоволява да отговори даже на адвоката, на пратено, писмено, официално. Не благоволяват нищо. Стефчо, бе. Ма иначе вижте го къв и не видя, ни така. Той не дига телефона, Стефчо. Но кой е Стефчо? Аз си мисля, че някой човечец, като мен, който Стефчо не му дига, запорирал му и сметки и му се сипал живота, и може да направи тези неща, е решил да се отмъсти на Стефчо и да го изпраска, да му пусне тези имейли, не са направили никаква измама не са направили. Просто Стефчо да го подлуде, защото са безсилни като мен, защото Стефчо не спазва закона. Като пак повтарям, аз не съм длъжник Стефчо. Стефчо, аз не съм длъжник. Аз не съм измамник. Аз не съм запалил някакви хора или банки. Не, и на тръсташки не дължа пари. Стефчо и другия обавец,
Руменчо Димитров от Ловеч. Чита ви нещо сега. Сигнал, че ЧСИ от Враца се фука с Бентли, крие имоти зад граница и криптовалута за милиони. Сайта е Народ БГ на 24.1.23 година. Чита. На вниманието на МВР, прокуратурата и НАП, частен съдебен изпълнител от Враца, той Враца и София, крие милиони в инвестиционно злато, криптовалута и имоти в България и чужбина. Малко са българите, които през последните години са избегнали челния сблъсък с наглостта и безочието на този странен продукт, наречен частен съдебен изпълнител. Мнозина загубиха апартаменти, автомобили и трети и достоинството си, като мен. Докато тези рекетьори, облечени с власт, щавят народа, нещо повече, докато ЧСИ-та след ден богатеят, народа все повече обеднява. Точно такъв е и случая с корпулентния частен съдебен изпълнител от Враца Стефан Христов Петров. Играчът не крие богатството си най-малко, защото цяла Враца и половин София вече е видяла през последните години неговия лъскав автопарк, сред който освен един куп луксозни джипове се мъдри и бароско Бентли за близо половин милион лева. Значи и Враца и София пердаши това. Нали чухте? Мнозина загубиха апартаменти, автомобили, а трети достоинството си. Стефчове. Растачките отде го намери Стефчове, нали? Ще се бори с такви с Стефчовците. Растак. Къде намери Стефчо? Не съм го казал аз, го, виждате. Видяхте по нова телевизия. Що да му направят на него тъс постановка, да му звънят хората да го подлудят? На Стефчо, ако е почтен. Ако са почтенни те. Значи държавният съдебен изпълнител се свърши работа, но Стефчо и Румен Димитров от Ловеч, който е бил адвокат в Троян, най-вероятно са пак по приятелска линия, дето ми казва, че ръцете са му вързани, на моя адвокат казва, откъде бе Расташки работиш с тея? Как си намесен? Някъде има сте невинни. Стефчо, който унижава хората. Стефчо, аз не съм длъжник, бе, Стефчо. Нали си представяте какво правят тези хора? Расташки, бе, ще се бори с частните съдебни изпълнители и да на най-добрите, на най-почтенните. Сега, Румчо, за теб ще извадим доста неща, да ти развържим ръцете. Руменчо, и вие ще ми освободите сметките. Някъде отидете. Сега ще пусна до частни съдебни изпълнители. И ще информирам всички хора. Расташки не се бори с частните съдебни изпълнители, бе. Народе, той работи с тях. Те оттам имат информация за имотчета, кого да праснат, как да праснат, ало измамници. И такива като Берк, невиннички, де така, гледкат и други като тях. Ма те не са ОПГ, бе. Не. Те ще се борят с Ивелин и с мен. Ивелин да кажем е политик. Ивелин да кажем е от бизнес. А с мен защо, бе? Че казах истината. Лъже ли до сега, бе, Расташки, че си измамник? Лъже ли? Защо трябваше да варя всичкото и нещо, господин Чо? Що не си седя мирничко там? Или какво викаш? Ще ви се разминава, поне хората ги страх от вас. Какво ви страх от тези смишки, бе? Виждате ли ги на ко приличат? Вижте го е тос лавеца. Толкова сте страшен тос. Да го наричам. С наднорменото тегло. Расташки, дете минала под дъгата и Берг, толкова сте са страшни, бе. Че не мога пусти жаба с търсите правата. Че ви праснал. Че по телефона ви взема по 300-400 лева и нищо не върши.
Толкова сте и страшно. Пари не искат да пуснете до адвокатската колегия. Я изпраскайте стотици хиляди да ги им ко ще каят и се съберем там отпред. Да питаме, аджаба, бе, виж, що не му вземете правата на този човек, бе? Той ли са адвокатите? За той ли си даваме парите ни? Той ли сте вие адвокатите, бе? Те сте са лицето вашето, бе. Те ви посрамват, бе. Кой да ви вярва на вас? Как да ви вярват, като всичките сте опетени като свински черва? С етос. С етаквис. Днеска питам съдятката, съдебната изпълнителка. Трябва ли да ми дигнат запорите? Трябва по закон. След като сте внесли пълното обезпечение. Аз съм го внесъл преди месец и половина. И те шушумиги се гаврят с народа. Опарили са, разплакали са и на камара народ. А аз даже не дължа пари. Вземат къщи. Вземат имоти. Вземат фабрики. Продават на безценица неща, които струват милиони. На такива като Расташки и Берг и нотариуската. И те си и купуват не бентлита, совалки ще си купят. А вие им вярвате. И велинен престъпник. Он е селендур, селенин. Ще го вържим, ще го направим луд, каза. Има направиха луд. Има направиха луд, защото всички седите и си гледате и си мислите, няма да дойде до мен. Не бе, ще дойде. 80% имате да давате пари. Те ще ви подкарат, тези словци. И Расташки никакви закончета той да ги вкарва прави за парламент. Ушчи хората, елате, аз ще ви помогна. От 10 дела, 8 губи. 2 печели. И шарайните отиват там да му дават пари. И той ще го покая Расташки. Документирано. Колко дела печелиш и колко губи твоята канторка. Прочетете на това слънчево момче, на Стевчо, коментарите там в Google. Никаква професионална, никакъв пише лумпен и олигофрен, същата работа. Те ти дигат ти някакви телефона и ти приказват, че кай са някакви махленски бавачки там. Аз му говоря с факти, викам, бе, момче, ти си ми запорирал сметките ви, бе. Да, бе, трябва да ми ги дигне. Той ми вика, господине, не ми дръжте този тон, мен ме иди, викам да ти... И ми затвори Ловешкото. Той служителя на Ловешкия. Ловешкия го нямаше, беше някъде в чужбина. И си топа топката. Аруба, Маруба, не ще се чудят де да отидат. Не ще се чудят какво да правят. Не иморчета, не палати. Те с покрай София, какви мислите са? С честни пари. Те с големите палати. Как се изкарват такви с пари да имаш такви с палати, бе? Или на драгалевци като Берчо. Честно. Почтено. И те се борят с модела. И са за народа. Колко от те сдолуха при вас? Депутатите от Мечли, от други президенти. Кой дойде при вас? Някой дойде ли да ви пита? Освен Евелин. Не. Но вие чакате президента. Не бе, всичко ще е по-старому. Гарантираме. Румка! Димитров! Румчо! И за теб ми решат нещата. Вие виждате ли за какво става въпрос? Вие разбирате ли за какви наглеци става въпрос? За каква безнаказаност става въпрос? На всички ви могат ви съсипят и ще ви съсипят животи са етез, бе. Етез са ОПГ-то, бе. Те спират пари, бе. Не аз, бе. Пак казвам, аз не съм длъжник, бе, господа ЧСИ-та. Хоря по банките като Елен, обикалям и питам, бе, освободин? Не, бе, не освободил. И то, знаете ли, то някаква лудост. Само той поне знае, че те ще мъклати и те с нещастници няма да ми дигнат. Той зато и са кикери. Щот работи с тях. Щот бачка с тях. Запорите му са дигнати. Той много добре знае. Иначе аз съм и за кога внеса парите, аз за кога съм изряден платец, гражданин, да накоплаца. Що? Крадците да ма клатят. Те клатят и вас. Те
ЧСИ-то ще събере парите, ако му платиш тока. ЧСИ-то ще събере парите. Ще вземе таксички, ще оправи. Знаеш как ще оправи живота? С разташки. Ще се появи Берг случайно. Нотариуската ще направи договор. Пак по закон. И ти го духаш, ама духаш супата от всякъде. Не флейта. Кавалта и малко да свириш. Да. Сега разбирате ли кои са ОПГ-тата? Той са най-ниското ниво, бе. Представете си те какви врътки правят тез. А за нагоре да приказваме. Там просто ви бедна фантазиката. Някой като каже, вземала депутатска заплата 15 000, те не ги броят и въпреки всичко Расташки еде чорба намалена там. Имам го снима, май няма го покам. Как сърба чорбица да се набута някой лев. Тъй. Там какво имат на аванта вземат. На аванта ли взема? И мисли за народа. Те с хора. Те не мислят за народа. Те не мислят за вас. Кои са ОПГ-то? Мен да ме разкарват като маймуна. Прокурорката решила да ме пита що ми искал Симотека пари. Викам, питай него. Те ми викат, ние не мога да го намерим. Пък той е в парламента. Те не могат да намерят, пък той е в парламента. Симон Милков не е дал, аз 5 пъти ходих да давам показания, Моню не е дал нито един път. И го канят по студията и решава случая Петрохан педофила. И наркомана. Вие разбирате ли за какъв абсурд живеем? И всички си мълчите, и си трайкате. И викате. Сега поне 5 коментара ще има, Господ си знае работа. Той Господ ще ги оправи. Че той докато ги оправи Господ, ние сме се минали 200 пъти, бе. Те са наоправили, както казва Боко, с 300. Не с 300, с 3300. Виждате ли за какви хора? А пък Румен чуй него. Значи месец и половина аз съм платил обезпечението на 100%. И днеска викам на съдийката, сега викам, разбрахте ли, че съм прав, като казах, че трябва да внеса 480 хиляди лева за 4 сметки. Каза, прав сте, господине. Жената ме освободила 12,500. Другите, той ги прехвърлил и сега, примерно, отиваш в банката и само от Троянска съдия изпълнител. Те даже ги няма. Те не фигурират никъде, но те трябва да ги освободят. Батак, батак, батак. Тормоз, мачкани. При положение, че ти си изряден и си платил всичко. Измамниците, шарлатаните, овластени от вас, се гаврят с вас. И вие чакате, кошка е президента, президента кошна. Мечено много прави. А коцето, Костадин, накажеш как хубаво приказва, бе. Той що да ми приказва хубаво, бе. Той хубаво приказва, ама хубавото оправя. Всички ти са там. Но видяхте какви къщи дига коцето. И пак чета в Евроком, браво, Костадин е много хубаво им каза. Вие не може да разберете какъв цирк играят те всичките, бе. Вие наистина сте такива аптърници, бе. Какво трябва да ви покая повече? Да разберете. Аз ми се обаждат, вика, да се чува. Че като няма се чува, че ти по-добре не дей мрънка. Що се оплакваш? Що? Що чакаш някой да то оправи? Никога няма да то оправи. Що оправи анално. И ще си там с тях. Те са такива. Повечето. И се обичат, и се имат. И вижте как добре работят. И нас с семействата, с Евелин има 4 деца, изкарват го катоне. Жени имам и внуци имам. Всичко. Мен мъчкотят тези дети имат кочета и кученца. Те нямат семейства. Такви са. Убавци. Те не го знам. Стевчо, ама тъй като го гледам и той е там. Той е обавец. Като Бърт Тоня и той там. Те там всички са такива. И сега се борят и много възмутени, бе. Хомосексуални, такова с момченца, с такова, то ходили само момченца, че тия половината таки са. Те същи са възмутени. И цяла България лая, те същите лаят, бе. Те са.
Разбирате ли за какво става после? Тормоз. Мачкане. И няма на кого. Не, има. Аз вече ще пускам. И кой стане? То да го има заведено. Все си мисля, че нещо са обърни каруцата. Като го има там заведено, сега ще почна аз с разташки. Ти казах, няма да съдя. Пуснах по парзалката. Сега ще оправя с прокуратура, аз да ги подведа тези неща, да възсъбирая тези всичките, да ги пусна тези неща там за Созопо, аз много работа ще изваря сега. Всички там, дед бръмчите покрай него, е заради него. Не мога да се гавриш ти с мен, аз да никого нищо да не дължа. И поне ти са... Душичката ти била наранена, господин депутате. И ти си се обидил, че съм ти казал, че си измамник. Ам къв си? Какъв е, бе? Вие ми кажете, какъв е този човек? Почтен човек ли? Или измамник? Или предател, или предал народа? И продължава да се лигае от тик-ток, има тикане, седят, гледат и му вярват. Те са от неговите там, под дъгата повечето. Какви да са. Но те станаха, както каза с болшинство. Да. А ние нормалните сме ненормални. Ние сме лумпените. Вие сте лумпените. Байбе, с колко хора нагледа? Пак добре. Въпроси има ли някакви? Ако някой нещо иска да ме пита, ги интересува сега новото правителство. Кой ги интересува? Кой ще ги оправя, ги интересува хората. Расташки ще го оправи. Мече ще го оправи, котството. Точно когато парите трябва да се обърнат в злато, тия ти запорираха сметките. Трябва да се обърнат злато. Мен не ми трябва злато да обръща. Ти твоите носи си ги обърнал. Ние мисли моите. Номер е, че не мога да работиш, бе. Номер е, че ти не мога да направиш нищо. Защото и ни шушлопи, овластени от такви, дет мислят за злато. Да обърна, да, ще обърна на тези цени, ще обърна. Да, и имот ще си купя на тези цени, защото ще станат. Ние, младите, как можем да помогнем? Младите, помогнете се едно, да се учите. Да се учите, да не сте олигофрени, да се фанете занаяти, да станете човеци, да станете хора и да не позволявате като нас. И ние такива изкресъци, той нямаше, като ме видиш и ще я се напика. А вижте докъде я докарахме. Вижте ги на какво приличат. Вижте ги, бе. Берг, Мерк, Бърт, Тос, другия, всичките взете заедно, няма 10% мъжко в тях. Общо. Той мога да помогнете, младите. Да станете нормални. Човеци да станете. Не джензи, а човеци. Има ли вероятност някой да влезе в затвора? За сега ли? Има, аз, примерно. Не те. Могат да скроят както си искат. Ивелин, но видяхте кого вкараха в затвора. Но видяхте кого. И сега ще ги пуснат. Държаха ги по 3-4 месеца, взеха им по 10-20 хиляди евро гаранции. И ще кажат, ми съжаляваме. Даже няма да съжаляват. Казват, следващия път пак ще му мачкам. Киро по-притеснен ли е, отколкото беше? Изглежда изнервен. Не, ще се радвам, бе. Бани се ще дърпам. Ти, що за идиот, мога ме попита? И как няма да се изнервя, бе? Значи, този дет ме пита, ако му взема 120 лева, сигурно ще подлуди света. Ме са ми запорирали 120 хиляди, не мога да работя, подиграват се с мене, всичко съм по закон, изнервен да изглеждам. Да, бе, хубаво ще играя, ганкиното, че по-малко са кляка. Примерно. Бат Киро, какво ще е бъдещето на държавата, ако величие не ги допуснат в парламента? И още по-зле от сега. Ма ти като ги допусна какво? Трябва да помитат всичко.
Иначе, видяхте. Сега ще но видяхте президента го сложи. Как това беше? Нейски. Хубавото найде. Надежда Михайлова. Майко мила. Майко мила. Да ми го бяга разказвали, нямаш да го вярвам. Ма тук вече. Простотия ли вярвам? Бат Кире, трябва да направим огромен протест. И като направихте голям протест, какво стана? Клатят ли на плак? Какво стана, като имаш протест? Като падна правителството, какво ще дойде друго? Его, нагоете тос. Какво направи? Обавеца. Какви сложи? Радев иди. Той не е с тях. Не бе, той като дойде. Виж, какви плазмони изплъзаха от всякъде. Всичките сега. Тос, как беше, дед го сложиха на... Христанов. Министър на земеделието. Тос чушлоп. Вид. Бат Киро, язовир Йовковци се вдига смело. Утре ще го покаем даже. Господ е с нас, но ние сме тиканици. Пак нещо се усетим. Пак ще не изклатят. Ще я направят по-мътна се. Водата. Киро, кога ще правиш генерална репетиция за делото с Расташки? Тук другия месец. Март някъде ще. Ние още по-голям генерал ще направим. Тя ще е в София и тук ще направим. Не. Не може тая подигравка. Лошото, знаете ли кое? Че всички, които ме гледат, имат тези проблеми, или по-малки, или им предстоят, но мислят, че няма да им се случи. И са насрали от страх. Страхливо зайче морков не яде. Само браво, не става. Или пък Господ, чакаме го. Те не става. Съсипаха го пред очите ви. Кой ходи при хората, освен Евелин? Кой дойде при вас? Кой бе? Дайте ми един да дойде, да каже, долуха, срещнахме се, нямаше оговорки, задаваме си въпроси, лигаем съм. То колко... Аз знам бе, тук жените. Наеднъж колкото по-му обръщаш внимание, тя по-ти се качи на главата. Я мачка и да видиш как слуша. Примерно. Тъй, който те пердаши, както те се напердашат от всякъде наклатят, те чакат от тях. Пък този дед ходи и му помага и прави всичко и казва, той ще дойде пак, бе. Он е опасният този. Те с ливари, те идат при нас. След като идат при нас, не са голяма работа. И после, що не ходят при народа политиците? Тези дет идат при вас, вие не ги поглеждате, а пък тези дет клатят, викате, сега ще дойде другия. 36 години се идат. И се... Айде. Сега ще видите президента, като скара листите си там. Как ще ви увисна ченет. Убеден съм. Нам приканвата с тема. Утре ще пусна едно видео. В училище се дават само тестове, а не се изпитва устно. Как влияе това на децата? Те ги изпитат устно. Те даскалите вече, аз го изпитам, даскалите устно, те не знаят, камо ли. Трагедията е пълна, бе. Кой му пука? На Расташки не му пука. На меча. Хората си гледат вратките, гледат си далаверата, имат си котенца, те деца нямат. Те деца нямат. Те имат котка и кучета. Нямат деца. Знаете ли колко ги интересува? Берг, примерно. Или Расташки. Или Мече. Мече има там. Ама техните после стават едни обосници. Скъпите коли, тук са измацани някъде си убиват децата, им дават мотори, коли. На половината богаташи децата са им избити от лиготия, от глезени, са размазани някъде, да му дава коли, дет не му приличат. Както и да е. Бате Киро, искам да попитам, защо най-некадърните ни управляват и ни вземат парите, а трудолюбивите и отрудени хора биват мачкани и цедени до края? Що сме ахмаци? До сега ко прикаях? Що сме ахмаци? Що тези дет идат при вас, дет ви защитават, дет се борят за вас,
Вие ги имате за Сидмакс пътия, за най-слабата карта. А те с детва клатят, викат, аз да съм тъй като него. И нормално е. Ко да стане друго? 36 години отрицателна селекция. Може ли да кранта с куцкон да ешиш, да оплождаш и да чакаш ребец? Не може още по-голяма кранта се роди. Същата работа. От всяка година на година те се слагат родини по родински. Защо не ги... То вече затлачено от буклук, бе. От никадърник. Толкова са поеми някой да работи, те ще го убия с лопата. Те не щат някой да работи, защото те не могат. И като дойде един да работи, те трябва да работят те. И викат, тос. Или даскал някакъв дед да може. Викат, не, закън. Се караме по-старому. Да? Кажи нещо, какво се случва с Ивелин Михайлов. За предателството от негов човек, който е продал земя, която не е негова, катастрофата, вчерашното нападение над офиса в София. Виждате какво се случва. На президента нещо случва ли му се? Той вече не е президент. На Косито нещо случва ли му се? На Расташки, на тези нещо случва ли им се? Деца с тях. Нещо случва ли им се? Що му се случва на него? Що бе? И на величие. Значи трябва да си гьонсорат да разбереш що. Па на другите нищо не се случва. Що? Защото са с тях. Защото са едно. Един отбор. Тъй, че... Дай да приключим, Байвес. Утре ще пуснем едно видео. Гледайте го. Там доста работа ще ви кажа. Чао.